Здравейте хора, аз съм CyRexBG и това е моята кандидатура за Simple World, сървъра на Undefined. И тази кандидатура не съм направил кой знае какво. И нека да започваме. Като за начало, тук съм построил една рандом къщичка, която мисля, че не се получи толкова зле. Ето я, тук направих нещо като малко по-кривче, но не се получи. Като влезете в къщата няма нищо особено. Тук е вашата спалня. Тук има масичка за двама. Тук има някакви шкафчета. Печка, чешма. И тук е една нощна лампичка. Това е като за първата къщичка. Не всички съм ги завел. Не мисля, че всички, не знам. Сега ще проверим. Виждате, че от тази къщичка тук има едно мостче, което води до тук. Ето до тази част на кандидатурата. Но като за начало, ето това е една колона, която вътре не е колона. Вътре е недър портала, но нещо ми се е бъгнало. Разбира се, така съм сложил, за да може да не падате в лавата, защото ако паднете, умирате. И това е портала за недъра, ето тук. Не знам защо не работи. И да, мисля, че красиво изглежда отгоре, ето тук. Чакай сега да се промуша. Ето така. Да, видяхте какво представлява това. Нека да преминаваме. Това защото съм кликнал. Видяхте това. Нещо, една, така да се нарече подпора, но като кула, което мисля, че се получи доста добре. Ето така мостът е от двете страни е симетричен. Тук съм направил две така фермички за крави и за овце, защото те ядат уит. Тук те фермички не са кой знае какво. Мислех да направя тук още две, но просто не ми се занимаваше. Поради причината, че те всички са еднакви. Тук има един енчантинг и само по енчантинга малко съм поработил. Тук някакви книжки съм направил и някакви брони. Тук съм направил моите Mercy Helmet, Mercy Chestplate, Mercy Leggings, Mercy Boots, Mercy Sword и Lighting Sword. Тук пробвах новите пурпурни блокове. И това се нарече нещо като магазин, така да го наречем, в който тук са шкафчетата и тук има една торта, защото сега е отворен и има малка почерпка. Не кой знае каква къща, по-точно магазин. Тези неща, енчантинга, това и това са, как да ви кажа, за украшение. Не съм ги правил нещо по-така. Но в сървъра, ако ме приемеш, нали, Undefined, ако ме приемеш в сървъра, разбира се, че ще си имат нещо, което трябва да правят. Не, че сега нямат. Това е за енчантване, това е за храна и за вълна. Това и това мисля, че са безполезни, но просто трябва да има украса. Това е портала. И да, ето тук е почти най-важната част, която отделих най-много време да правя. Те реално пак растат. И така, това е един тунел, който направих. Ето така. Тунел, който, нали, навсякъде има руди и лиани.
Тук обаче не ми се получи добре с тези стълби, защото трябва да подскочите, за да си покатерите. Но нищо. И това е големият chest room, в който има не знам колко честа. И пода е доста як. Това е нещо като... Исках да го направя като тежест за вдигане. Нали знаете, като ходите на фитнес има такива. Обаче просто много материал. Тук трябваше да има лампи и тук и нямаше да бъде толкова красиво с колкото е сега. Сега мисля, че е по-красиво. Но нищо. Тук има един обикновенен potion room. Тук има вода, за да си пълните бутилките. И видях това на новия снапшот, но сега на вас не ви интересува това. Интересува ви кандидатурката. И както видяхте, това е горе-долу кандидатурката. От тук се получи доста страхотна снимка. Само да си пусна още малко, че не чета. Ето така носим. Ето така и една снимка да направим. И да, това беше от кандидатурката. Надявам се, Undefined, да ме приемеш. За хората, които ме гледат, абонирайте се, лайкнете и чао!